Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен. Емоцията ще ви върхлита още в ранните часове на деня. Притеснени сте от лични грижи и нямате желание за работа. Неуспехите със сигурност ще предизвикате сами. Телец. Отложете планираните делови срещи и разговори. Търпеливо приемайте неприятностите, за да не ви доведат до ненавременно и безпричинно отчаяние, за което нямате причина. Близнаци. Всички начинания ще ви донесат положителни резултати. Деловите разговори са успешни, ако сте поставили ясна цел. Пътуванията ще ви донесат очаквани резултати. Рак. Вашите колеги ви подкрепят в начинанията. Обмислете професионалните промени, планирани за следващата седмица. Анализът на ставащото на работното място ще ви помогне да извлечете допълнителна полза за себе си. Лъв. Бъдете отговорни, за да избегнете загубите и неочакваните трудности. Денят е особено благоприятен за заетите с творческа професия. Дева. След обед се заемете с обичайните си професионални задължения. Нерешени служебни проблеми също непрекъснато ще ви напомнят за себе си и ще ви подтикват към решителни действия. Везни. На работното място сте напрегнати и не особено активни, а с това ще забавите бързото приключване на служебните задачи. Помолете за помощ вашите колеги, без да се притеснявате, че може да ви откажат. Скорпион. Не обвинявайте съдбата си, ако замисленото от вас не носи очакваните резултати. Очаквайте появата на преодолими трудности и странно и необяснимо недоброжелателно отношение от страна на ваш колега. Стрелец. Неочаквана новина ще промени плановете ви. Сключените сделки обещават добри приходи, ако сте ги уговорили предишните дни. На работното място се постарайте да се заредите с добро настроение. Козирог. Очаквайте приходи, които са достатъчни, за да сте спокойни през следващите седмици. Неприятели дебнат около вас, за да ви навредят, защото отново сте прекалили с самохвалството. Бъдете предпазливи. Водолей. Ще се сблъскат проблеми, финансови загуби и трудности тези, които решат да рискуват и да измамят някого. Заетите в различни сфери от търговията и професионалните области ще жънат успех, ако не се оставят във властта на емоцията. Риби. Имате възможност да осъществите нови делови срещи и запознанства. Ще имате успех в професионално отношение. Уговорете разговорите с познати работещи в финансови институции и подгответе за подпис нужните документи. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.